оценка на гръцката състезателка е Скалин Фолия Рута, която не видяхте в репортажа. В момента класирането е много любопитно. Води Русия от тези, които са изиграли по две съчетания. И следват три отбора с равен сбор до момента. Германия, Беларус и Италия. Валерия Вацина от Беларус започна. Успокояващото е, че Украина след тази много ниска оценка на Витриченко 9783 е след нас. От другите с по две изиграни пълни съчетания с след нас Израел, Полша и Финландия. Имаме, разбира се, висока оценка за Валерия Вацина. От по-интересното до момента, което не можахте да видите, не можахме да ви покажем съчетанието на рускинята Юлия Барсукова, една от младите надежди на руски отбор. Съчетанието и с обръч, което беше оценено на 9,983.